Опс, дефендерите. Добре. Ами трябва да дефендем. Давай, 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 давай. Трябва да защитаваме това. Да не му пада топ спида. Защото ще гръмне бомбата. Какво правиш, брат? Не! Край! Край, бомбата ще гръмне. Еба си фейла направихме. Стой! Пазете го! Мале, киха ми се! Край, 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 край. Топ спида му падна. Направихме фейл. Ми ние не можеш да пазим. Ние сме слаби, какво да се прави? Дум. Хриска, защо го пишеш, брат? 3, 2, 1. Айде сега. Да видим колко време ще издържат пак те. Защото се правят много готини и преди ни биха лесно. Ама сега да видим. Дали на нас няма да ни е още по-лесно. Ех, брат, не бе. Не бе, защо ме путаш, ме, нали си от моите, бе? Бас, топ. То другия не ме оцели, той ме оцели. Айде, бомбата се задейства. Настигайте го. Газ колкото можете. Охо, нашия излезе, добре. Това не го знам колко е далеч, ама. Топич. За картофи. Мерси за лута, бро. Бъв за теб. Давайте, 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 давайте. Ще бием, ще бием. То тук почти невъзможно ти разпечелят с фартрака. Това е много трудно. Ема той трафика ли е включен, бе? Паси. Чайте, че той кара от другото платно. Така, опа. Давай, настигайте го. Настигайте го. А, само да го настигнем. Вижте, вижте, сменя. Айде, сам се прецака. Сам се прецака. Ааа, задарена улица. А, не, той имаш определено време. Леле, мале, добре. Много умник му вика. Айде, гръмни, гръмни, гръмни. Айде, обърна се, обърна се. Yes. Айде. Ами директно след да тръгваме към тях. Той пича да си кара. Това не го знам колко е далеч, ама така като гледам не е никак близо. Така че направо да тръгваме. Чай са, по кой път ще дойдат? То тук е добре. Айде, hello my friends. А, пропуснах ги всичките, фак. Някой да ги настигне! Не! Не! Настигнете ги! Аз фейлнах! Леле мале, леле мале. Така. Опасно помогна на тоя пич. Добре, монстъре, добре, монстъре. Бавяте, бавяте, бавяте! О, фак. Няма да се получи номер. Това пит се заби. Леле, леле, не, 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 завоя. Край, това ще гръмне. Карай, брат! Ей, вкараме в нивите, фак. Монстъра! Така, аз ги пази тия двамата. Така. А така! Добре, той го запазих, ама той излезе. Леле, мале, не, настигнете го! Мале, това е доста яко. Ама и доста трудно. Шит! Мене ме отписаха, пичове! И той пичовач е заедно с мен. О, ние се доближаваме обаче. И то сериозно се доближаваме. Дали може да спечелим? Колата ми е с... губа почти в купето направо. Ей, там стара май. Блъскарите, чайте. Няма да успееш, брат. Няма, не ти давам. Не! Уориера! Пази уориера! Изчезвай, брат. Монстъри, ти изчезвай. Ох, добре. Мале, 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 мале. Не знам дали мога да се респауна. Мога ли да се респауна? Да, мога. Добре, чайте да си правя колата. Но си див, мерси за лута, бро, лов за теб. Дейм. Успяваме! Пичове, чекпоинт трябва да е някъде тук. Не го знам къде. Но до сега добре се справяме.
А така, бустовица, бустовица. Yes, yes, бутна се сам. А, как се бутат сами? Айде, дай, бай, бай, бай. Казах някаква пустотия току-що, ама. Така като гледам ще успеем. Близо сме! Пичове, много сме близо! Не, забих се в кола! Пази го! Пази го! Успях да го завъртя тоя. Дай, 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 накрая сме точно маля, ако фелнем! Мале, не, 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 той е карал другата страна! Той е карал другата страна, фак! Стой, не, ще го пресрещне! Мале, това ще е баси фейла. Yes, давай! Успя! Успя! Yes! Round winner! О, да! Един вид те да защитават пожарната, докато стигне до там, до това происшествието и така. Добре. Ами, ще успеем да ги бием сега, май. Трябва ни само тая победа и сме готови. Вече водим 2 на 1, така че... О, брат, защо бе? Баси не... Хайде да не казвам нищо. Ама, как ще... Добре, ще карам по черния път, тука няма кой да ме види. Ох, ама тука са... Тия препятствия... Той пич къде кара, бе? Къде кара по черното, бе? Мале, мале, той там сам се прецака, сам се обърне някъде. Добре, добре, аз ще го намеря са него. Ей, сега там ще го изчакам. Той да не си мисли, че така ще успее да се измъкне толкова лесно, а? Ние с 300 зора избягахме, пък той... А, сега нали знаеш, че това е минава отдолу? Леле, маля, какво направи този тир, бе? What the fuck, дъговете на играта. Да, вижте го, сега минава отдолу. Охо, ей сега го засякох. Ей сега го засякох, чай сега. Гледайте сега без фейл. Фак, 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 фак. Без фейл, гледайте сега. Някой лефна. Ето, мале, ама то това е като танк, бе! Бас, то няма спиране! Вау! Аз си мисля, че това е по-лесно за... Такова не, бе. А! Айде, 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 айде! Айде, заклещи се! Заклещи се! Няма как да го изкачи! Спрете го! Спрете го! А така спри, монстър, спри! А така в нивата надолу с главата! Да гърми! Да гърми! Да гърми! 3, 2, 1! Матч уинър!